Каква е спецификата на този майсторски клас по дирижиране в Русе и кои са участниците в концерта? Участниците в концерта са студенти по дирижиране от Англия, от Швейцария и от Германия. Курсът се провежда в съвместна работа с Висшето училище по изкуствата в Цюрих. Курсът се води от доцент Кристоф Брунер и доцент Иван Василевски, т.е. от мен. Спецификата е, че ние преподаваме на тези студенти пред оркестъра. Те се учат да водят оркестър, да дирижират, да интерпретират трудни пиеси. И да, не е много лесно да си същевременно шеф и студент. Виждаме, че има от най-различни страни участници в този майсторски клас. Какво ви кара всъщност да търсите това разнообразие географско на участниците в него? Ами то това географско разнообразие е доста типично вече за Европа и за университетите по изкуства в Европа, които са доста интернационални. Все пак ние сме само от континента Европа в момента. Можеше и хора от Азия и от Америка да има. Но винаги е интересно с музиканти да се работи от различни държави, понеже интерпретациите понякога са малко по-различни. Виждането на някои пиеси е малко по-различно. А може ли да кажем и, че има много по-малко конкурси за диригенти, отколкото за изпълнители? Било то вокални изпълнители или пък инструменталисти? Като че ли са малко конкурсите, целящи да стимулират тъкмо развитие на диригентите? Така е, да, това може да се каже, защото всеки оркестър се нуждае само от един диригент и от много инструменталисти и е необходимо да се развива това нещо и да се стимулира, както и да се обучават диригентите, за да има добри диригенти навсякъде по света. Без фигурата на диригента нито един оркестър не е възможен и нито един концерт, и често казват, че докато инструменталистите свирят на един инструмент, диригента свири на целия оркестър. Така е, да. Без диригент е трудно, особено от класическо, от романтично време не може да се изпълнява пиесите без диригент. Освен свирането, има и психологическия момент, понеже инструмента все пак няма психика, а пък това, което ние правим, ние работим с хора, освен всички други умения и знания, и това не трябва да се забравя. На сцената, освен петима млади диригенти, ще видим и един млад солист, Теодора Атанасова, виолончелист от Пловдив, носител на редица награди. Представете ни по-подробно. Теодора завършва академията в момента. Теодора Атанасова е една от най-добрите млади челисти в България, с много-много солистичен опит, с много, както вие казахте, награди, с много участие в чужбина. Многонадежна млада челистка и се надявам много да направи голяма интернационална кариера. И за да провокираме публиката, какво да очаква от този концерт, какво ще бъде акцентирано в програмата му и къде пък са препълни камъните за младите диригенти, които може би ще бъдат и предизвикани от програмата? Програмата е традиционна, но много интересна. Бетовен, увертюрата Леонора 3 към неговата опера, към единствената му опера Фиделио, за която той е написал няколко увертюри. Това е една от тях, една от най-известните. Концерта за виолончело на Дворжак и Шуман, трета симфония, Рейнска. Препъни камъните, както вие казвате, може би Дворжак, понеже никога не е лесно да се съпровожда. Концерта е изключително красив, но и също доста свободно се свири и е винаги така едно предизвикателство като диригент с голям оркестър и с солист да се работи, когато винаги на концерта нещата се получават малко по-различно, което са напълно в среда на нещата, но като млад диригент сигурно не е лесно.